Аутсайдер. И сега какво? Като се замислиш, уж вече с живота си на чисто. Ала поне веднъж запитали се, наистина това ли точно исках? Защото всичко няма как да имаш. Изтрий си глупавите SMS-и. Един е number one, нали разбираш? Все някой трябва да е втори, трети. А лаври, ако търсиш непременно, от собствени сълзи ще ги създаваш. На някого отдай се, искай време. Единствено това, без друго нямаш. И изхвърли омразата си стара. Изплюй той камъче дълбоко скрито. Свободно е да бъдеш аутсайдер, а мимолетно да си победител.